Да, на рекордо. Ой, какъв бач да крафтна в това е в Steam, на Terraria или на. Айде, Волбан. На Terraria, на Terraria. И здравейте всички, аз съм Лайно и днес пак играме Лайно. Играме Terraria, най-тъпта игра. Умри, бе. Още буя. Буя! Айде, бе. Но защо не казахте, че играем, е? Казах, ти си крафтваш бач, човек. Ще ревърсаме към Фики. Фики Стораро. Е, мъса човек. О, Галекси. Файърна бих ти го, човек. Няма нужда да казвам колко си яко. Файърна бих ти го, човек. Файърна, аж какво е? О, мъг, да. Ще му се преб... О, той е файър. Все едно има Югио карти, разбираш? Аре, Файер, няма да играш, бе, то. Гледай го, гледай го. Миналата игра, човек, дига пребава всички с Алекси. С Алекси пребава всички. Аре, преби го сега, бе. Аре, бе. Ама, човек. Бате, имаш толкова много карти и нямаш примерно на едно рандо. Еми, ако някой пусне зелено, его? А така да е жълто. Е, сега, много мечти. Рандото не иска цвят, рандото му е през всички светове го пускаш. По, да сменя ли на синьо? Да. Смени на, да. Браво е. Аз се мислих, че ще пусне рандо. Сап Петър ще бие. О, мага. Не, не. Не! Няма такива работи. Браво. Много лут. Много лут. Луди хора. Луди, луди хора. Браво е, буа. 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 Суег, мимчета. О, да. Пак рекордно. Мале, чек. Аааа, Лекси. Лекси има лайна. Аре, аз ще левкам вече, защото... Вау, буу, педал. Аре, чао. Мри. Изчезе. Удави се. Удави се. Удави се. Удави се. Кръщит от мислиц. Аре, аз имам 6 голд, най-добрия на света. CM Punk. Джонси. И го има 2. Какво има 2? 2 голд. Две го, гледа го, а, добре. Са тия рандо така да ги вадите, бе. Оооо, вади, тия са ме напълних само с рандом и скипове, човек. Вади, бе. А, да. Имам ревърс, ма няма да го пусна, чето. О, мага. На. На. Вики, сорка. Мерси. Окей, окей, това не съм го направил. Не. Не. Ай, Б. Оу! Омага. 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 Сега сте с период, бе. Омага. Не, бе. Скип, бе. Аз съм ето предсаквам Вики солидно, човек. Не, Влай, сори, няма да бидеш. А някой размени цвета, бе. Вече никой няма жълто. Ама така. Зъза, човек. Зъза. Е, файн, аж какво е? А, пребиза, пребиза. Не! Сено ти казах, сено ти казах, дай му играта. Дай! Метни му зелена седмица. Метни му зелена седмица, моля те. Да спечели. Да вземе златен медал. Точно така. Само те прави. Пак ще играем до 100, бе. Не, ти нормален си. Е, днеска до 200 сме, да. Днеска сме до 250. Оо, така ли, челендж ти правите, бе, фу. Да, бе, преди 30 септември ще направим 1000 рунда. Що бе, шамо им това е лесно. Да, девчени от нея някъде към 3 часа направим 100. Па смятай за 1000. Е, нищо ще ни трябва около 3 дни. Една седмица. Повече, една седмица, да. А, но без... Играем. Не, не. Играме без спирка, е така, the fuck does go. Без спирка. 10 часа на ден. Да, шо не? А, мерси. Мерси, че ме ба. Мерси просто. Ех, не бе. А, са Иво, преваш бот на разъза. Вики си връща нещо тук. Не бе. И господа, Иво. А, стига бе, спри бе. Да, бе. Спри бе. No, спри бе, спри бе. Пребабо живота на момчето. Спри бе. Спри бе, буф. Абе, ще ти завържа обувката за врата, бе.
Той не се е играл хода отново, бе. Абе, Ваня, виж колко карти имам, бе. Ми една. Ми ревърснете. Четири има, бе. Някой да ревърсне или някой да го пребе. Глей го, бе! Файер! Файер, аз ти казах се едно. От всичките четири. Човек, като нямам никаква друга карта, какво да цъка? Моля да ми кажеш? Някой пусна за едно пред мен. Абе, мокни, Боби, бе. Трябваше го сложи на синьо. Мокни, бе, Боби. Тихо, бе, Боби. Изврете. Ми, защото ми е много мъчно за Боби, разбираш, защото не мога. Да, пустете новия профил на Боби Firesword. Да, Firesword, Firesword. Да, той там продължава да кача клипове. Снима на Diablo, ава. Ами аз Боби не съм го виждал, не съм го чувал. Е, сега го чуваш в момента? Да, ама не е той човек. Той е, бе. Това е новия ник. Това е новия ник. Той какво му има пак, бе? А в момента рекордвам, момент. Депресия. Рекордвам! Рекордвам, депресия! Че какво му има? Ми дея нам, нали? Не, пак е бил белина. Не, керосин мал. Въглероден оксид. О, ма гъве. Въглероден диоксид. Оксид. Нитрооксид, бе. Оксид, бе. Аре, бе, кими, не дей, бе. Не дей, бе. Иво. Не дей, бе. Иво. Не дей, бе. Не дей, бе. Не дей, бе. Но... Не дей, бе. Ооо. Е, сега ви е пак за... Глей го, глей го. Не дей, бе. Спри, бе. Спри, бе. Спри, бе. Тройка като мъж на мъж. Кой бие се, бе? Аз. Ай, как показва? Ай, Сочи, в момента Сочи Иво човек, па ти побеждаваш, смисъл. Е, ти си бъгнат, разбираш. Ах ти. Още нямам никакъв медал, е. Напия. Е, ти шо? Шот не ми направи сандвичи с това. Е, на мене ми направи човек, сори. Е, теб ти направи, шот ти си... Аз... Да. Ти си влади човек. И гледай сега как бия тоя сандвич, да си учи. Съм просто най-якия за зафаза на света. Ти си просто за ташак. Ти си за нищо. Ти си за нищо, използваш моите думи, човек. Представиш? Колко съм легендарен човек, всички използват моите думи. Стай какъв искаш, бе. Верой си. Жани, искам тук да играе се. Жани ли, бе? О. Бей, че това как ще... Смисъл, днеска му е мол сайт и си игра хода. Това още не си игра хода. Няма играеш никога, разбираш ли? О май гад. Карти ми са паднаха, човек. Ужас. Само тройки с пати, човек. То Алекси. Тройки с пати. Тройка с патия. О, какво да прави, бе? Ами, Вики, какво да прави, бе? Ей, ще те убия, бе! Не смей цвета Fire Things. Лекси ма има червена, но може и да няма червена. Не, Иво, Иво! Ами, какво правиш, бе? Спи, бе! Боле, ти са, спри! Може сменете на зелено, сменете на зелено. Ти си за... Някой може да пусне зелено. Да, той изигра ходом, играта. Ами, ти не можеш да пусне зелено. Окей, добре. Ти като викаш на коч. Може, окей, оставете зелено. В смисъл, трябва да е зелено, защото иначе Лекси си печели. Лекси има точно зелен. А, окей. Лекси няма само Вади черт. Има зелено, ОМГ. Аз нямам зелено. Аз го метнах сега, преди сега малко. Сега трябваше да имитирам мерцията. Не, века. Стига, вече. Окей. Вземете! Сега погледни уникалното ебане. Погледни сега какво става. Гледай се, ego. Споко бе има, бе, чак толкова гаден не съм. Дай, ревърсни още веднъж, ще изтрати в другите. Окей, Лекси реакция. О, вземи се! Бе, как крещиш на не знам си какво. Не, Fire стих. Fire. Yes! Ето Лекси! Как ти се... Дядо Коледа ли си ти, бе, къв си? Вземи си! Вземи си, човек! Друг да направи нещо, пак Лекси реагира. Продни бакук в масата! И не ги вари като направи нещо, Лекси реагира, все едно той го е направил. Омага, Иво. Вземи си! Браво, Иво, е! Дай пет, бе! Това е голям ретард. Дай пет, вика. Иво Плодив, той в София. Дай пет, бе!
Нямам медала, е. Аре, аре, пуснете на Вики, аре някой да пусне на Вики. И аз няма да е. Ооо, Вики! Просто. Вики! Няма човек. Ако попасне голяма тога. А, кажете му. Да, защото ти педофил, че падаш малко. Ама да почна играта, защото никой не ми каза, пага е. Еми, крафтвай си бажовете си, бе. И... Почва играта, вече ти с два крафти. Не, спорта само ще го скипваме, за да мога да не игра. Файер. Направо ще аз съм, аз съм. Да. А, то съм уми игра, карта. Не, и дуре. А, чай, пак съм аз. Аз съм право, ще го става само да ми игра, карта. Стига, бе! Зай! Си вкарва микрофона до това, човек. Кой спечели, а, окей. Бе, какъв си педал. Ооо, Влади, я ми виж медалите. Какво? Абе, аз ще буста, аз съм лози цъка карти. Мога спечеля на нещо. Не, няма спечеля. А, не, не, наиво медалите са ОП. Ще е яко да спечеля така, че. Наиво медалите. Съва Вики поръсни. Използвай болмил, моя поръсни. Ооо. Левело. На Дигъл ще му трябва поне един стак болмил. А за Дигъл колко ще трябва? И той като пак... джунгла дървета расте. Той пак няма по-расне, сещи. Като джунгла дървета расте. Да, господа. Що? Аре, аре, спри бе, спри бе. Аре бе, спри се бе. Спри бе, спри бе. Спри бе, спри бе, спри бе. А да се чуете, бота игра от мое име, така че. Еми виж колко много карти имаш. Еме! Вау, Иво взима... Ще клецам, Лекси! Иво, колко игри взима подред? Три? Три. Вау! Ми даде така. Ти имаш уникален урок, човек. Аз взимам... Ти си педал, човек. По две... Да. Аз още малко ще дигна лео 38 фолмага по-бе. Аз съм 11, много си готин. До 30 септември ще съм някъде 40 лео и ще съм на кеп. Аз 11, много си готин. Ми да, също съм доста... Максималния левел, бе. Не знам, май стой нещо. Ей, Влай, знаеш какво стига? Не знам, май няма максимално нещо. Его, втори лео бач на Терария. Йез, Мурамаса. Мурамаса. Как се казва? Иво е, стига ми пребал живота, бе. Правите, бе. Аз ли съм? Омага. Не, сди, Влай, бе. Стига с тия ревърсове, бе. Еми няма си играеш хода, искам Иво да играе хода. О, имам 50% off за Orcs Must Die 2. Аре, играй, бе. Аре, играй, бе. Чай, бе. Ето игра, бе. Си жалк. Иво. Така тия рандомки нищо не правят. Омни, Лекс. Не, човек. Не, спри, спри. Някой да пребе, Лекси. Не, човек. Някой да пребе Файер. Чай, сега ще пребе Файер, сега. Що ще ме пребавате, аз не играя, бе. Окей, не го пребах. Играй, бе, тъп. Играй, бе. Гай, Лекси би. Ево, ево. Фар, дори си афа, къй пак даваш игрите на хората, човек. Само днеска Файер какво вика, като почнахме играем, аз имам днеска уникален късмет. Гледаш как не е взел още игра. Зех, зех. Какво си взел, имаш два лайна медала и два сребърни, човек. Защото не игра, примерно. Аз нямам още, бе. Аре, играй, what the fuck. Вики, точно няма. Никой не е пуснал. Ара, аз ще им пусна, че. Ме дигнах левел, ле. Ара, аз ще им пусна, не съм такъв педофил, аре. Ей, ма ти без това си, човек. Не съм, бе, то. Не съм някакъв 20 годишен с мустаци. Не, вярно, аз ще се обръснах. Не съм Крис Райбера. Ето, пак това ще го цензурирам. Али, ти още ли снимаш, бе? Да! Кой е Крис Райбера? Мокни, бе, бокук! Как не знаеш кой е Крис Райбера? Леле! Това е брат ми, бе. Омага, Лекси. Вате, отварата ми... Отварата ми е бало работата, къде? Ама, за тоя... То как се... Деви Джеф ли говорим? То се смее точно като... То се смее точно като дядо ми, човек. Позорил, педал! Някакъв пушач.
Да, бе, като говори, бе, за... Ой, за Райп Крисата, за Гошко. Като говориме за майка ти, върто. Туре, откъде идва Крис Райбера? Боже... От Райп Крисера. Райп Крисера. Окей. Райп Крисера. Хеми, в стимът се вижда само имо е. Знам, е, в омъка пулка само имо. Айм. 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 Файер, поеми. Оли. Толек си пребава. А, Файер дигна 19 лева, бе, бро. Дедек, бе. Преба ми живота, бе. Споко. Не са, Лекси реакция. Майко! Защо точно на мене, обаче? Ми дам, защото нямах ревърс. Земи! Не, няма. Файер ще вземе. Пак якия соло, ей, стегли. Файер, аре, ви имаш 6 сеца. Аре, Вики, айде. Окей. Няма никой, ти, няма никой да пуска на Вики. Хубаво, няма. Нана, what's your name? О, Нана. Аре, рискувам. Оу. Рискуваш? Рискувам. Окей. Ех, стига спри, бе. Стига спри, бе.